първи на масата за преговори за редовна власт трябваше да седнат от БСП. Те обаче отказаха и изпратиха писмо, в което обясниха защо не са дошли на срещата. Форматът, който ГЕРБ предлага, противоречи на разбирането за надпартийно и експертно правителство, което да извади страната от политическата и институционална криза, в която сме поставени последните години. На поканата се отзоваха от Има такъв народ. Близо един час те разговаряха с ГЕРБ СДС, но след срещата стана ясно, нищо в конкретика не е обсъждано. Ситуацията е сложна и тежка. Вие сте достатъчно умни да разбирате, защото страната без правителство е блокирана, от друга страна с лошо правителство понякога е по-зле. Ние от година и нещо обясняваме, че според нас най-правилният вариант е да е експертен кабинет. Колегите от ГЕРБ са достигнали до тая идея, видимо. От ГЕРБ СДС определиха разговора като конструктивен, но за сега нямат отговор ще получат ли и от кого парламентарна подкрепа за кабинет. Оставихме вратата отворена за това да продължим нашите разговори конкретно по политики. Разговори, които касаят конкретно състав, структура на правителство, конкретни имена, такива разговори не са водени, изобщо не са поставени на дневен ред. Затова сме и предложили формула, която се нарича правителство на споделената отговорност. Трети и последни трябваше да дойдат от величие, но те се отказаха и също пратиха писмо на трите дами от ГЕРБ, че искат да разговарят само с Бойко Борисов.